Здравейте хора, предишния клип малко нещо направих и го оплесках. Много извинявайте, сега ще заснема нов и ще бъде без грешки, без никакви обърквания. Надявам се да ви харесва. Така, ето сега започвам от начало. Това е от Lidl, тигърчето Шира. Спечелих него, избрах си го и вижте колко е хубаво. Има сини очи, има ушенца, които имат, ако това се води убийци, има и зъбки. Това е по-точно, това е еднозъб тигър. Така, има и розово носленце, има и отзад леко косичка. Така, също така на цвят е сиво и е много хубаво. Аз много исках да си взема Диего, но те вече в нашия Lidl го няма, защото свършиха и останало само Сид. Но иначе и една играчка ми стига. Много е хубава и това е. Надявам се да ви харесва и надявам се, ако имате 10 точки, може да си поръчате по интернет, но ще ви дойдат чак ноември месец. Но все пак ще имате колекцията, ако имате толкова много точки. На мен ни една играчка ми стига и сега ще снимам друго. Значи идва ред на разделителя. Разделителя Сойлун. Взех си го от библиотеката и пише нови епизоди всеки ден от 6 часа. Препоръчвам ви да го гледате. Много интересен. По Disney Channel. И също така пише и прочети предисторията преди да гледаш новия сериал. Препоръчвам ви, много интересно и книгата е много хубава. Ако имате толкова пари, може да си купите и роковите кънки. Те са много хубави. Така, сега ще дойде наред на също така и една много стара играчка, кукла Кейкс, че тя преди беше много на мода. Моята мирише на ванилия и е много хубава. Казва се забравих името, но все пак е много хубава. Ги продават в таритата и в някои книжарници. Има по 13-12 лева. Зависи къде си ги купите. И сега ще ви покажа как да я пребирате куклата. Ето, сега, значи, махате това, сгъвате я, слагате и главичката, прибирате и рокличката, слагате това отгоре на главата и ластика и го свивате. И ето, тада, вече е кексче и мирише много хубаво на ванилия. Сега ще ви покажа всички неща, които днеска снимах. Надявам се всички да ви е харесало и много се извинявам за стария клип. Дано този клип ви е повече хареса и моля ви се, абонирайте се за мен. Ще качвам още по-хубави неща, защото в скоро време ще имам сигурно нов телефон и рокови кънки. Пожелайте ми късмет. Довиждане!